Той е нещастен. И като дойде петък след обяд, той пали колата и отива в Кавала и е супер щастлив за 2 дена. Толкова му е готино, че после му държи влага. Само, че въпросът ти искаш ли 5 дена да си нещастен, за да 2 дена да си щастлив. Някои хора казват, аз съм толкова щастлив, не толкова ме зарежда тези 2 дена, че няма проблем да издържа тези 5. И той си въпрос на възприятие. Прави си нещата, но да не се досваш. Ти работиш с много предприемачи, милионери и знаеш тези хора колко... Сега не искам да кажа нещастни, в смисъл колко са напрегнати. И въпросът е тогава, какъв е смисъл от това нещо, ако имаш сутринта рано полет и станеш 4:30-5, тебе изкушава ли да отидеш да легнеш такова? И да го изпуснеш? Не, приоритет. Точно така е. Тоест за тебе, защото ти знаеш, аз не мога да изпусна този полет и няма как ти да легнеш и да нищо, че 4:30, да си кажеш, сега днес къде ще медитирам, няма да медитирам, дай това ще го направя. Въпросът е приоритет и когато ти стане наистина приоритет, не само на думи, това нищо тогава не може да те спре. Започваме. Здравейте, скъпи зрители на Бизнес Клас, подкаста, който цели да разкрие тайните около бизнеса, около това какво е бизнес, как изглежда той в България и защо е по-добре човек да прави бизнес, отколкото да отиде на работа. И това, което аз най-вече твърдя, е, че всеки човек може да има бизнес. Това е тема за един дълъг разговор, но смятам, че всеки един от моите гости в подкаста Бизнес Клас отговаря на него. Моето име е Гена Събева и слава Богу, преди 35 години имах възможността да влезна в бизнеса, затова така се чувствам доста уверена, когато говоря с моите гости. Мога да взема отношение по всякакви теми и не само отношение, всяко нещо е минало през ръцете ми, това за което говоря, опита, който имам. И за мен е истинско удоволствие наистина тази тема. Затова и Бизнес Клас цели да ви среща с хората от бизнеса и още повече да разкрие едни тайни, ако може да се нарекат тайни, но тук ние можем да казваме имената на нашите бизнеси с лекота и истинските имена. Тук няма реклами, ние не искаме да говорим с недомлъвки. Казваме името си, защото днес, докато пътувах насам, се замислих, че на някои места аз съм Гена Събева. На други места съм с моята шофьорска книжка, т.е. когато излизам на пътя с нея. А когато съм в бизнеса, аз съм с моята компания. И с една компания правя едно, с другата компания правя друго, с третата трето. Това са различни инструменти. И ако просто за да излезем да шофираме на пътя, трябва да се обучим и трябва да минеме курс за нещо, което на пръв поглед изглежда толкова елементарно. Представете си, когато говорим за бизнес и човек просто излиза и казва ми то не се получи. Ами представете си, че излезнете да шофирате, така, без никаква подготовка. Дали ще се получи веднага? Затова човек трябва да стажува, трябва да си намери ментор и много други неща. А чрез Бизнес Клас просто може да се запознае. Всяка седмица в понеделник излиза Бизнес Клас и вие може да чуете различните гледни точки, защото малко хора имат тази среда. Аз съм облагодетелствана и съм благодарна за това, че мога да се срещам с хора, такива каквито са моите гости, но аз живея, работя и общувам единствено и само с такива хора. Затова възприех тази мисия да споделям с вас моята среда, да ви я покажа, а вие да прецените, защото без правилната среда няма как да направиме каквото и да било. И сега днес можем вече да преминем към това да ви представя моя гост, който е един много интересен мъж, който мисля, че в България наричат българския Робин Шарма. Аз държа в моите ръце неговата книга. Това е най-новата му книга, но преди това даже и днес цитирах едно от неговите заглавия, защото те са много провокативни. Той ще ни каже повече за това. Аз го бях запомнила като богат или щастлив. То е подобно, но той ще разкаже малко повече за това. Калоян Кирилов е мой гост днес. Той е инвестиционен банкер, той е автор на книги и прави много интересни неща. Вярвам следващите 30-40 минути, освен аз и вие ще разберете нови неща. Добре дошъл, Калоян, днес в Бизнес Клас. Радвам се, че си гост. Благодаря ти за поканата.
И аз ти благодаря. Моля те, представи се на нашите зрители. Въпросът, кой си ти, е един от най-трудните въпроси, ако трябва да отидем на философската част, но предполагам по-скоро тебе те интересува това, което хората от гледна точка на бизнеса, всъщност с какво се занимавам. Както каза ти, съм инвестиционен банкер, което звучи така доста хубаво и помпозно. Всъщност вече 20 години се занимавам с консултации по сливане и придобиване на компании, което не значи също. Или ако трябва да го обясня още по-просто, както на майка ми, съм брокер на фирми. Тоест, да продавам апартаменти, продавам фирми. 20 години се занимавам с това нещо. Между другото и някои други неща взеха се случват напоследък. Като изповена книги, те станаха 7, което на шега. И много други работи мога да кажа, като и шеф готвач, изкарах курси, спасител и всички тези неща. Така че много са отговорите това, което казах, като идентичности, които мога да използвам. И ги правиш за удоволствие някои от тях, така, но то в крайна сметка и бизнеса трябва да доставя удоволствие. Каквото и да се занимаваме, каквото и да е то. Кажи ми, моля ти се, какви са твоите впечатления от бизнес средата в България? Виж, ти си говорил с много хора по темата. Това е много обширна тема. Естествено, всеки си го гледа през неговата перспектива. Точно това. Аз питам твоето лично усещане, защото всеки човек, аз преди 30 години бях в Германия, 26-7, моя състудентка е женена за грък и той ме пита: добре, Гена, как е средата в България? Може ли да дойдем да викам? Уникално, просто много възможности има. Тя обаче се обажда на баща и той вика: стойте си там, стойте, много е зле положението тук. Нали? Говориме за едно и също нещо, обаче от различни. Да, и затова за всеки е различно. Въпросът е вече всъщност и какво точно те интересува. Дали възможността да правиш пари или някакви други неща, които са. Защото ако погледнеш, като голяма част постоянно казва, че българите сме известни с нашето мрънкане и черногледство, но сега хора, които са понатрупали някоя друга година като нас, съжаление от тази гледна точка, не мога да си спомнят какво беше 90-те години и смисъл, откъдето и да го погледнеш, каквото изсечение да направиш, аз не виждам нещо, което е по-зле, особено от материална гледна точка, което е сега, прямо 90-те години. И затова не виждам човек какво може да се оплаква. Да, винаги може да бъде по-добре, да, винаги, може би в Германия е по-хубаво, може би в Щатите. Аз не съм сигурен, да, от материална гледна точка, защото съм бил в Щатите, са останали приятели, които са. Но това е, да кажем, нататък може да го дискутираме вече по-философски като тема. Така че бизнес средата с нейните предимства и недостатъци, тя си добре има възможности. Човек, ако иска, може, ако това му е целта, да направи пари, се стреми към успеха финансовия, и може би има и по-хубави места, по-лесни за правене на бизнес или по-уредени. Сигурно си има и по-лоши, но това е положението. Така че за мен е перфектно. Аз нямам никакви оплаквания и смятам, че нещата стават по-добре и по-добре по отношение на материалните неща. Не е лесно да направиш такъв общ поглед, да кажеш едно или друго, нали? Тоест, то се гледа някак си средно. Ама средно, нали, аз се шегувам всеки път, един изял 2 кюфтета, другия 10, ама средно изяли 6. Да, един е гладен, другия приял. Тоест, не може по този начин. Но като цяло, по света също има хора, които правят нещо и не успяват, и други, които правят и успяват. И то навсякъде има такива. Тогава как може да кажем, че работи или не работи? Някъде бях чела едно много интересно сравнение с: купуваш си нов телевизор, включваш дистанционното, не всеки път работи. Значи, ако има 5 пъти, в които не работи, или дори един, значи не работи. Да. Обаче, то не е същото, като с средата, нали, в България за бизнес. А можеш ли да сравниш с чужбина как са нещата? Имаш ли някакви наблюдения как е навън? Защото ние сме 35 годишна демокрация, 35 години опит в бизнеса. Съвсем различно е 250 годишна история, съвсем различно е 100, 200, 500. Аз като чуя в Австрия 500 годишни фирми, не мога да не сваля шапка. Това е изключително. Виж, смисъл, за да можеш да кажеш сигурност, трябва да правиш бизнес на двете места. Сега аз съм живял в Щатите, това вярно беше преди 20 години, 25 години. И сега работя с чужденци, но то е едно да отидеш до Нью Йорк на екскурзия, друго да си изкарваш хляба в Нью Йорк. И нещо, което най-така ми прави впечатление, то не е някакво вау откритие. Всеки, който е работил с западни държави, може да каже,
е по-скоро начин на правене на бизнес, но той всяка държава си е различен. Ако вземем нали, англосаксонските държави от южняшките държави, и ето, примерно днеска с един германец си уреждахме среща, там секретарката му и ми изпратиха едни дати за 26-30 юни, еди колко си часа. Искам, окей, нали, списъл запазваш и това е нормалното нещо. Но тук те звъниш на хората, звъни ми утре сутринта се разберем. Или му звъниш за някакъв проект, той знае за какво не ти дига, не знам, нали, това са хора милионери, с които аз работя. Нали, той някак има страх да ти дигне телефон и да каже, не, нямам интерес да ти каже не. Но аз това не го и приемам като недостатък. Това е просто различен начин на правене на бизнес и ти просто, ако искаш да работиш тук, трябва да свикнеш с тези неща, както хората знаят, нали, че в Турция по един начин се прави бизнеса. Нали. Има по-голяма яснота, структуриране, т.е. от тази гледна точка може да кажеш, че по-лесно ще правиш в англосаксонска държава бизнес, но пък други неща, да кажем, може да ти липсва, защото все пак човек като живее не е само бизнес, не е само пари. Факт, обаче аз все пак си мисля, че ние правим бизнеса така и както се отнасяме към всяко нещо. Защото за мен да имам график и да ми е подредено, ми е много приятно. Аз така живея, аз иначе се чувствам неспокойна. Все едно съм влезнала някъде и не мога да плувам. Аз не мога да си представя. Мога да си уреда среща сега за след 1 година, за след 6 месеца. На мен това ми е маниера на мислене. Докато моя мъж казва, добре, утре като дойда в Пловдив ще се обадя да се види. Аз казвам, знаеш ли, на мен ако ми се обадиш така, ще ти кажа, това няма да стане. Защото аз знам колко 10 часа имам това, после това, после... И не защото някой друг го е определил, а защото аз искам да бъде така. Това е моето желание да съм наясно, а не да ме поставя така да седя, да чакам. За мен това би губила време, все едно, ако седя и чакам някъде нещо. Виж, това е, имаш очаквания и тези очаквания като не са сбъднат и ти се разочарована. И т.е. човек, ако няма тези очаквания... Какво значи да нямам очаквания? Знаеш ли, ако в крайна сметка, тази тема много ме вълнува, защото това е план, график, а това са моите теми. Ако ти планираш сватба на децата си, нима я планираш за днес. Днес си я правиш, днес каниш гостите, всичко днес. Те се планират за след 6, 8, 10 месеца тия сватби. Как планираш една толкова просто нещо, каквото е една сватба? А не можеш да си планираш живота. Представяш ли си? Добре, правиш сватба. Трябва да поканиш хората. Ако не дойде този, ако не стане така, ако вземе да фалира ресторанта, който си. Нали, хората така се отнасят към живота. То не може да планираме, защото какво беше там? Какви ли не клишета съм чувала за това? Всъщност, живота е поредица от сватби. Нали, дали сватба или някакви други събития, ти все планираш нещо. Без спор, ще ти е по-подреден живота, ще имаш по-малко, може би, разминаване, макар че разминаване в очакванията, макар че това, ако нямаш очакване, пак тогава няма да се разочарована. Но това е просто различен начин. Ето, ако вземеш, ти си предприемач, и аз на някаква степен, които са. И много от нас, примерно, сме си говорили за корпоративния свят, аз съм бил малко в него, не знам ти дали си била. И там е различно, но в смисъл то няма как да направи, т.е. в една голяма компания, която аз уча семейните компании, че всъщност да изградиш тази корпоративна структура, ти трябва да правиш бюрокрация. Там да ме извинявате изпълнителен директор, но той на него му е написано, образно казано, толкова се отиш до туалетната, толкова справиш това, което му дава яснота, но то после като отиш в една, да кажем, семейна компания, да всичко, той не може. И голяма част от семейните компании не могат да живеят този начин на живот, а пък той, който е в корпоративен свят, той не може да отиде да управлява семейна компания, но това не значи, че едното е добре, а другото е грешно, е различен начин и вече оттам нататък ти казваш, ако аз се чувствам добре в тази среда, ми върви в тази среда, но не казва, ако си в другата среда, че тези са селяни или идиоти и не могат да разбереш, защото другото е по-хубаво. Другото е ако човек е щастлив, знаеш ли, мисля си, че ако човек е щастлив с това, което прави, всичко е наред. Обаче те не са. Тоест, масово има хора в корпоративния свят. Нали, казвали са ми, Гена, ти не можеш да разбереш. Знаеш ли какво е 250 полета на година? Примерно, нали? А знаеш ли какво е... Седя и казва, той ме чука по главата, нали, и ми обяснява, той е виш менеджер тук в България на чуждестранна компания. Нали, най-различни такива неща, но той седи, защото заплатата е добра.
Аз имам отговор на всички тези неща, ама ще трябва да прескочим тук и да си говорим само Да. за философски и за духовните неща, които Не, ти ще защото ми има го много кажеш лесно. по друг начин. Какъв пример даваш на децата си ти? В смисъл, нещата са... 3 деца имаш ти. Да. Това е хубаво да го кажем, защото нали, това са важни неща и трябва да се дава пример. Нещата се променят, в смисъл... Първо, не, човек се променя всяка година сам, така иначе. Но в смисъл, при мен се промениха доста, след като тръгнах по този, да кажем, духовен път, да го наречем преди 6-7 години. Какво те накара да тръгнеш по този път? Ще стигнем до там. Добре. Тогава, като всеки един родител, нали, доколко май ти имаш 3 деца, ти искаш да ги научиш, да ги предпазиш от твоите грешки, това. Най-различни неща. След като се върнах първия път от Шри-Ланка, там се срещам с гурото, и това, което разбрах и им казах, към вижте сега. Аз съм им давал много съвети, много акъл, като всеки един родител, но тук нататък, нали, аз единственото, което искам, вие да сте щастливи. Няма значение какво учите, какво правите, защото това за мен е най-важното нещо. И тук се сещам за това, то се сеща като меме, като някаква такава анекдот във Фейсбук, където една учителка питала едно дете ти какъв искаш да станеш, когато пораснеш. И той е казал, нали, искам да бъда щастлив. Ти не ми разбра въпроса. И той отговор, не, ти не ми разбра отговора. Много хубав... Да, това е нали, известно и смисъл всички хора го знаят, споделят го, но в смисъл не се замислят на това нещо, защото всички тези неща, които бизнеса, успех, материалните и така нататък, ако питаш защо, защото искам да съм щастлив. Добре, човек. Аз ти предлагам директен път ти да бъдеш щастлив. Нали? А пък това, което каза за другата книга, която беше нали, преди тази, всъщност, защото тя е 6-та, успех или щастие, и това, което е като девиз или като мото, как да го нарека, е, че успехът не гарантира щастие и щастието не изисква успех. И това също много хора се съгласят. Въпрос е какво правиш за това нещо, както и по много други неща, които хората си ги споделят във Фейсбук и по социалните мрежи и вярват в това, обаче нищо не правят в тази посока, защото те вътрешно ни го приемат. И от тук нататък за мен е основното, което е след като се върнах, т.е. последните 3-4 години, аз искам да ги направя, мисля, да бъдат щастливи. Можеш ли ти да ги направиш? Не. Или просто ти им даваш пример, твоя пример? Да, не мога да ги направя. Отначало се опитах, прочети тази книга, прочети книгата ми, това направи всички тези неща, които са. При някои от тях се получава, при други, при дъщерята казване да ходят за гъби. Което е. И нали, това не става. Най-добрият пример, както знаем още от най-малки, ти смисъл, аз ще го правя за себе си. Тоест, аз като вярвам в това нещо, аз живея по този начин и те виждат и се надявам в един момент нещо да им прещрака и те казват, виж как се получават нещата и това е добре. Другото, което можеш да направиш, нали, малко на сила, смисъл, те няма да го разбереш, защото трябва да дойде точния момент. Може да не го разберат и в този живот. Но в смисъл, ако му каже, прочете това нещо, то ще му остане в главата, той няма да го разбере, няма да го приеме. Но в един момент ще се случи нещо. Може да е след 1 година, може да е след 5-6 години, той се баща ми ли четох това нещо и тогава ще ги навържи нещата и ще е по-лесно. И тук е примерно спора с жена ми, защото те не го разберат това. Аз да им дам малко на сила, дам, че няма да разберат, те да го прочитат това нещо, да го чуят, оттам нататък, нали, вече, когато им дойде времето, ще разберат. И от тази гледна точка вече избягвам, което е много трудно на един родител да така да създържа и да не дава акъл на децата, защото иска да го предпазиш от грешките. И то с думи, нали? Да, така да им дава някакъв съвет и към вижте, аз правя това нещо, но това е основното, към което се стремя и смятам, че и вие трябва да се стремите към това да бъдете щастливи. Те са различни деца. В смисъл, примерно големието е много спокоен такъв, като майка си водолей. И аз като се върнах му обясня, мен в него ме дрази това така липсата на амбиция към малко направи нещо. Аз тези неща ги знам, аз съм превъртял играта. Колко годишен е той? 22, сега е в щатите на студентска бригада. За това. И аз съм му казал, Александре, това, което както живееш така, смисъл, това е супер. Аз ходя в Шри-Ланка, насам там, чета 6-7 години, се стремя да постигнат това спокойствие. И ти завиждам. Въпросът е, че единственият проблем, който виждам, смятам, че ти си го постигнал, защото си под похлопак. Защото живееш при майка си, баща си, те се грижат за тебе, не живееш сам. Ако това нещо си сам и си изкарваш сам хлеба и продължаваш да го имаш това спокойствие, аз ще ти стана първият учител и ще се кланя и ще кажа, научи ме как да бъде това нещо.
Така че те са различни и те се вика от някои, дори аз от тях не мога да науча някои неща. Макар, то със сигурност учим не малко от тях, нали? Те са добро огледало. Като каза, карам ги да четат, да пишат. Сега децата имат малко по-различен така. А ти защо започна да пишеш книги? Всичко, всяка книга, в смисъл, така по различен начин се появи. В началото всичко беше майтап. Аз никога не съм си мислил, че мога да пиша книга. Но беше 2000-та, в началото на 2000-та година, като иде COVID-а. С 2020-та. 2020-та, като иде COVID-а. И тогава се ме затвориха за 3 месеца или нещо такова. И аз тогава се занимавах с стартъп. Имах 2 стартъпа, които ми се получиха. И долу тогава почти втория вече си отиваше. И си говорих с един приятел, който има книга за Винг Чун. Той преподава Винг Чун. Винг Чун и там философски пак по източните мъдрости. И викам, Петре, как написа книга? В смисъл, смисъл ти да напишеш книга? Сега ще пишеш, в смисъл не е нещо особено. И аз така чисто егостично към, що Петър написа книга? В смисъл не е някаква философия. И така нямаш какво да правя. И седнах и написах първата си книга, която е стартъп в БГ. В смисъл за моя опит в стартъпите. И тя стана за 5 седмици. В смисъл, нали, аз просто си споделях опит. Завиждам ти как го правиш това с книгите. И седнах, нали, и за 5 седмици беше готова. И аз си дадох на редакторите си има там работа, която са, само че те още не държаха заключени вкъщи. И аз нямаше какво да правя, към всяко друго да правя. Какво друго знам? Аз знам сливане и придобиване. Докато чакам, я да напиша още една книга за това, което знам. И така се появи втората книга, как да продам фирмата си. За третата книга пък вече старта в БГ втора част. Тя първата не е първа част, защото не знаех, че ще има втора част. След като в първата споделих моя опит, във втората разказах историите на 12 други предприемачи, които имаха стартъпи успешни и неуспешни, как те, по моя там фреймворк, да си разкажа тяхната история. Защото в моята книга това е виждането и опита на Калян. В смисъл, той не значи, че това е правилният път. И така се появи третата. Четвъртата за екстра пак, просто вече бяха ми прочели 3 книги. Там един основателен екстра пак, много хубаво пише, искам да разкажеш нашата история. Аз казвам, добре. И петата си беше вече по бизнес, защото тя е свързана с как да продам фирмата си. Но в момента голяма част от продажбите на фирми в България са свързани с така наречения процес на наследяване на бизнеса, succession planning, който се случва. И аз затова казах, окей, сега да направим и книга за това какво означава как да се направиш така компанията да може да бъде наследена. И това бяха първите 5, които са бизнес, а вече последните 2 книги, те са свързани с този духовен път, който тръгнах там към Шри-Ланка. Всяка книга е така. Какво послание искаш да дадеш към хората с твоите книги? Първо, аз си казах, че аз не съм търсил и послание, просто така се случи. Така се случи, но все пак в някакъв момент си се замислил. Вече в последните 2 книги, една от които държиш, там исках да ни някакво послание. От гледна точка на това аз виждах това нещо, колко ми помага на мен. Исках да го споделя, за да може и повече хора да се възползват от тази мъдрост. Аз това, което се опитах да водя, водих и в някои фирми, лекции и така нататък на тази тема, за да видя колко ми е полезно и да кажем, това беше нещо като може би някакво скрито желание, което исках да помогна на хората. Сега доколко се получава, не всеки човек сам си следва неговия път, така че не може да го накараш. Така е, обаче човек, когато открие нещо, е хубаво да го споделя. Сега, моя съпруг, ти знаеш, той готви в неделя. Ама той не е готвач, той е строителен инженер. Обаче аз днес отивам на едно общо събрание на Асоциацията по рециклиране и идва дамата, която е председател и ми казва, Боже, Гена, ако знаеш колко ми помагат тези ваши рецепти, дето ги публикуваш всяка неделя, защото това ми дава информация цяла седмица какво да готвя. Хем са съвсем семпли и прости неща, а всеки път мога да взема нещо. Преди години пък една дама, която идваше тогава 2 години, всеки четвъртък сме в планината, каза, Гена, ти всяка седмица ходиш някъде. Как измисляш къде да ходиш? Аз викам, как да измислям? Решавам да ходя. Тя казва, не може ли да споделяш къде ходиш, за да може така да ми дойде идея? В онзи момент аз се замислих, това беше преди 10 години и от тогава започнах да съм активна във Фейсбук, защото разбрах, че има неща, които за мен изглеждат толкова лесни, прости и елементарни, а за друг това може да е
Същото е и с книгите. Споделяйки. Не знаеш на кой какво ще му се Аз съм отключи. съгласен. Въпросът е, че тук има един тънък момент, че ти споделяй, обаче няма и очакване за резултата. Не. Има повечето хора, включително и аз си още не смисъл имаме очакване за резултата, защото ти мисля си споделиш нещо и знаеш, че е супер полезно и смисъл никой не го види, никой не го прочете или там и си викаш тогава. Тогава идва онзи лав за пръстена, нали? Вика, я отиди и продай този пръстен. Тук вика, никой не ми го взе. Тук вика, ми дава $20, там вика, ми дадоха 2000. Как е възможно, нали? Така е, нали? Едно нещо. Ще кажеш, че да е грешната и ще направиш усилия да намериш правилната среда. Въпросът е, че това е един от основните уроци в тази философия, един от най-трудните, които хората го знаят, в смисъл ти да правиш нещата, без да имаш очакване към резултата. А това е най-трудното, защото ние винаги сме свикнали да правим резултата. Това не значи да седиш, защото като кажа, и сега какво ще стане, ще седя в гората, ще седна и ще медитирам. Не, ти прави, но не трябва да имаш очакване към резултата, което е най-трудното нещо да се случи, защото те научат от самото начало. Все пак имаш цел. Имаш цел. Тоест, да кажем, най-просто аз така обичам, ще ходя в Ню Йорк. Мога ли да нямам очаквания, да не си представям Ню Йорк и нещо да си представям за него? Да, може да си представям нещо. Например, давам най-елементарен пример. Преди 25 години отидох за първи път в Египет. За пирамидите съм чела само в учебника по география. И аз си ги представям едва ли не розови, красиви, подредени, нали те са величествени. Изведнъж отиваш там и виждаш този целият пепеляк, цигания, камилари, камили и всичко това и си викам, как е възможно аз да си представям нещо толкова различно? И не, че съм се разочаровала, обаче разочаровала съм. Някак си тогава се сещам за песента на Лили Иванова, че една мечта просто дръж я далеч. Защото в момента, в който я приближиш, ти вече тя не може да бъде такава. Виж, аз вече последни 2-3 години доста спорове съм с роднини, като се съберем по такива неща, защото ме интересуват тези теми. И чак наскоро имам отговор, който мога да кажа по тази тема, защото в повече случаи, като кажеш, не да има очакването, като някакъв там просек, като циганите, нямаш очакването и живееш ден за ден, за нищо, в смисъл, ти хубаво викам. И смисъл, и чак наскоро там един гуру беше написал, ти можеш да нормално е хубаво да имаш предпочитания, очакване, т.е. дали да имаш пържола или да имаш броколи, след това, искам пържола и ти се стремиш да имаш пържоли, но след като се случи събитието, ти трябва да си с каквото и да е резултат. Тоест, ти предпочиташ пържола преди броколи и затова правиш стъпките, които са необходими, за да имаш пържола. Обаче идва... Но по някаква причина нещо се случва, защото ти нямаш контрол върху нищо, макар че не си смятаме, че имаме контрол, така научат и в бизнес училищата. Нещо се случва и ти нямаш пържола, имаш броколи, имаш картофи и ти кажеш, исках пържола и сега съм Тоест не трябва да съжаля за пържола. Добре, чакай сега. Може да те назначат на работа някъде, слагат ти там някакви таргети. Ти казваш, вижте, не може да имате никакви очаквания към мен. Ама ти искаш ли заплата? Искам заплата да я получавам точно на... Да, но вижте, аз ще правя каквото правя, на очаквания, резултати не мога да гарантирам. Как става така? Въпросът е, че тук не казваш, не да ти очакваш от мен, а ти да направиш най-доброто, което зависи от тебе. Тоест, сложи се за изпълнителен директор, ти правиш най-доброто, което зависи от тебе и което можеш. Ако се получиш, защото понякога не зависи от тебе. Правиш неща, казах ти 1 милион печалба. Ти правиш неща, представи си, че бизнесът ти е свързан нещо, и аз с COVID, аз с Иран, всяки такива неща, и след това нямаш 1 милион печалба. Въпросът е, че така следиш, аз направих ли най-доброто, на което съм способен? Направих го. Оттам нататък има други фактори, които не зависят от мене и затова нещата не са получили. Но ти ако се скатаваш, т.е. това, което не кажеш, защото аз нямам очакване и те са ми казали, не ти очакват мене нищо, се скатаваш, това е съвсем различно. Това, което е, ако вземем Бхагавад Гита, което е индийската Библия, ако мога така да я оприлича, там Кришна му казва на Арджуна, прави най-доброто, което можеш, пък каквото стане. Но трябва да правиш най-доброто, което можеш. Аз също мисля, че човек трябва целият ден трябва да прави нещата, не може да направиш, ма няма да го направя. Нали? Ето това никога не съм го разбирала. Няма. Какво те доведе теб? Как стана така? Легна си с нощи, мислеше като банкер 100% и се събуди сутринта и
влезнаха някакви нови мисли изведнъж в теб за духовно развитие, за един друг поглед на света. Как стана? От днес за утре или постепенно? Не, то не е от днес за утре. При всеки човек е различен. В повечето случаи хората така сме устроени, че трябва да се случи някакво нещастие, за да почне да се върши от тези неща. В повечето случаи не е така. При мен не беше така. Сега, в повечето случаи някой ще каже криза на средната възраст, човек се чуди какво да прави, знаеш, някой си хваща млада секретарка, те си купува Ферари и такива неща, които са. И в един момент ти си на 43-4 години тогава и си кажеш, добре, тези деца, къща, работа, нещо, не съм само. Ама добре, и кажеш, и какво от това? И какво от това? И почва да се чудиш. И в този момент ми попада една известна книга, която ти спомена, която тя е сладникава, но като за първа книга е... Тази за Ферарито ли? Тази за Ферарито на Робин Шарма. И аз казах, вау, виж, какво става и какво може да се случи. Защо трябва да получа инфаркт като героя, за да мога да мисля за тези неща. И оттам се тръгна и почнах да чета книги на тази тематика, си говоря с хора на тази тематика и така 2-3 години и след това вече викам, чакай пък, след четеш, говориш, дай да го видим на място. И така хванах самолета и отидох по този филм. Шри-Ланка. То е чисто съпъде, няма значение дали е Шри-Ланка или някоя друга държава. В смисъл, тогава изгледах и филма и аз поне си обичам. Ама той е в Бали. Той е в Бали. Да. Нали? Той е в Бали. Смисъл Индия, Бали и така нататък. Не в Бали е този. Аз търсих моя кетут, там който е. И само, че се интересувах от будизма и трябваше да отида на някоя будистка държава и нещо хиндуистка. Само, че не бях ходил в Индия 2 пъти, 2018 и сега ще ходя пак вече за 1 месец. И не ми харесва, защото голяма цигания. В смисъл и много мръсно. Няма ходя в Индия. И гледаш будистки държави, Тайланд, ти като кажеш Тайланд, си представиш други работи. Да, така е. Които са. След и друго, какво имам и Тибет, аз мисля да ходя ноември-декември месец. И сега казвам, няма да умра от студ. Лаос, Камбоджа, там много дива деца, защото аз няма да ходя на екскурзия на изпълнете. И съвсем случайно ми попадна Шри-Ланка, будистка държава. И съвсем случайно попаднах на тези така. Тоест, побето да не изключванията си попаднал някак си. Има, някои хора отиват в Тибет, в други ти попадаш, те са различни школи. После го научаваш тези неща. Аз тогава се знаех. Така че това, че беше Шри-Ланка, беше случайно. По някакъв начин така. Да, можеш на друго място да бъде което. Така че държавата не е важна. Аз искам да се докосна до тази източната мъдрост, която е там на 3-4 хиляди години. И всъщност в основата на дълше е будизъм, хиндуизъм, това, което учат е как да си спокоен. Каквото и да се случва, да държиш тук да не... Както, това, което преди малко ти казах, пак в Бхагавад Гита, Кришна казва, трябва да се научиш да бъдеш indifferent to pain and gain. Тоест, независимо дали болка и хубави неща, за тебе не трябва да има никакво значение, защото нашия живот, това, което научите, то е като upside down. В смисъл, нагоре. Имаш хубави моменти, имаш скучен човек. Не ставаш ли един скучен човек? Ти си просто равен. То така се случва така. Ти нямаш емоции, ставаш един такъв... Тук отиваме до кардиналния въпрос за тебе. Какво е щастието? Да. Какво е щастието за тебе? Знаеш ли, лично за мен, аз съм го намерила в баланса. Знаеш ли колко щастлива се чувствам, когато съм си поставила задачи и мога да ги отметна като свършени. То е все едно, поставила съм си цели, ама те целите са ми, защото имам една голяма мечта. Тя е да обиколя света. И аз в момента, в който отбележа, че съм отишла на още едно място от света, това ме кара да се чувствам още по-цяла. Все едно съм видяла още едно място и все едно съм опознала повече себе си. Това е едното направление с пътуванията ми. Ама същото е с семейството. Аз си поставям цели и като ги изпълня, това ме прави щастлива. Да, това е проблема. Не сега зависи човек как го разбира, но това, което казвате будисти, това има 2 основни неща. Едното е привързаност, които водят до страдания, другото е игноранс и незнанието. Не е, че си глупав, е незнанието. Защото всички тези неща, които ги казваш, хората това казват. Семейство, деца си. Но ти си зависим от тези неща. Ако нещо се случи, ти не можеш да обикаляш, по дефолт ще страдаш. Ако нещо се случи, децата ще страдаш. Добре, ама всеки един човек иска да бъде щастлив 24/7. Така. И всички тези неща ти не можеш да ги контролираш. И затова, според източната философия, щастието е това да бъдеш, да имаш спокойно, да имаш peace of mind, спокойствие. Ако това вече каквото и да се случи, днес ще отида в Египет, супер, няма голяма работа.
И някои хора това нещо не го приемат и не го искат, но аз го искам, защото тогава ти живееш. В повечето случаи хората, да кажем, ако 80% от времето им е приятно, има хубави неща, това е живот. От време на време се случва нещо това лошо. Това е дуалността, защото ти как да си 24/7 щастлив, ако не знаеш какво е да си нещастен? Да, обаче ако имаш спокоен ум, ти тогава като имаш спокоен ум, няма къде да изпитваш негативни емоции. Защото това, което се случва от най-малкият пример с хората, ето сега сме лятото. То от понеделник до петък е нещастен. Като казвам нещастен сафаринг, това е, защото е умствено. Тук не говорим за физическата болка. Тя е лесна, там е елементарна. Той е нещастен. И като дойде петък след обяд, той пали колата и отива в кавала и е супер щастлив за 2 дена. Е толкова му е готино, че после му да влага. Само, че въпросът ти искаш ли 5 дена да си нещастен, за да 2 дена да си щастлив? Някои хора казват, аз съм толкова щастлив, толкова ме зарежда тези 2 дена, че няма проблем да издържа тези 5. Ма това е дребен пример. Защото същата логика, знаеш, хората казват семейството. Ти имаш семейство, аз имам семейство деца. Утре ако се случи нещо с пардон, и ти знаеш много примери, което той живота свършва за човека. Той е жив физически, той живота свършва. Ами ако не се случи, да кажем, аз имам още 20-30 години физически живот, то значи, че аз 20-30 години трябва просто да присъствам физически. Къде му е тогава щастие? Къде му е тогава щастието? Но това човек трябва да се го избере. Той ако смята, че всичко това, семейство, успех, всички тези неща ти носят щастие, той трябва да знае, че това е условно и в един момент може да изчезне. А другото няма кой да ти го вземе, ако ти го разбереш. Разбирам те напълно какво ми казваш и съм съгласна с теб. Просто аз обичам, например, като отидеме на блок маса, моя мъж ще си вземе 2 маслинки, 2 ягодки, 2 краставички, 2 доматчета. Т.е. чинията му е пълна с такива разнообразни. Аз мога да ям всеки ден. Едно и също нещо. Ще взема бърканите яйца, там ще си сложа някаква наденица или какво. И не ми пречи всеки ден да ям едно варено яйце. Това не... Обаче ми се иска да обикалям и да гледам различни неща. Тоест, ето това разнообразие ми дава ми така някакво удоволствие. Да, може да не отида. Ето аз си правя в началото на всяка година къде искам да отида. Да, променят си някой път нещата, не отивам тук, отивам там. Това не ме притеснява, не е нещо. Добре, как това духовно разбиране се пренася в бизнеса? Как можеш да го... Това, което е цялото нещо, на което съм си говорил на Исъдборото, то е въпрос на възприятие. Тоест не е въпрос да сложиш робата или да отидеш в гората. Ти си прави нещата, които правиш, но вече с новата нагласа на възприятие. И т.е. ти може да имаш бизнес, да правиш бизнес. Аз продължавам да се занимавам с сливане и придобиване, което е едно от финансите, най-дет работиш, с предприемачи, пари и всяки такива неща, които сещаш много алчност и какво ли още не. Но вече в смисъл по друг начин гледаш на нещата. Ето, ако се случи, не се случи. В смисъл, вчера приключихме на сделката и то накрая може да се объркат нещата заради едни адвокати. Какво да направя? И в смисъл 2 дена седях си, четях там на книга Шантарам, много хубава книга за Индия. Не знам, чела съм я. Да, което и четях. Аз чета продължението, има 2 част. Да знаеш. Така ли? Сянката. След 1000-та страници Шантарам. Още 900 страници, сянката на планината се казва, сега в момента не е чета. И той е въпрос на възприятие. Прави си нещата, но да не се ядосваш. Ти работиш с много предприемачи, милионери и знаеш тези хора колко... Сега не искам да кажа нещастни, в смисъл колко са напрегнати. И въпросът е тогава какъв е смисъл от това нещо и хората ми казват, те не си говорят всяка, аз искам в смисъл да дойда с тебе в Шри-Ланка или там в Индия, защото аз сега юли месец отида за 1 месец в Индия, а ноември декември съм замислил за 2 месеца и половина да отида пак в Шри-Ланка. И аз си казвам, човек, какво те спира? Какво те спира? Ама тя фирмата ще поставя. Ти имаш ли пари? А не само той. Ако се замислиш, има ли човек в България, който в момента както сме сега в 26-та година в България, ако си жив и здрав, ти не можеш да умреш от глад. Не можеш, факт. Тогава защо се тревожиш толкова за пари? Ако си милионер, ама аз сега правя 2 милиона, тя без мен фирмата 3 месеца като изчезна, ще отиде на 1 милион. Утре да я подариш тази фирма, ти няма да умреш гладен, защото съм сигурен, че имаш достатъчно други активи, които са аз за какво работя? Добре, за тебе кое е по-важно тогава? Тогава не да се оплаква, че в смисъл си стресиран. И това е много неща, които ти искаш, но всъщност не са ти приоритет. Да. Това, което ми каза... не си готов да платиш цената, не са ти приоритет, не са ти важни. Това не ти е приоритет, защото на едно събиране там от индийка му даваше пример, защото сутрин да медитирате,
Аз Слами като стана сутрин 5:30-6 и той ми се спи, тъмно и къде сега отида и легна в леглото и как да го направим? Не мога, не става. И той даде този пример. Вика, добре, ако имаш сутринта рано полет и станеш 4:30-5, тебе изкушава ли да отидеш да легнеш и такова? И да го изпуснеш. Не, въпрос на приоритет. Да, точно така е. Тоест за тебе, защото ти знаеш, аз не мога да изпусна този полет и няма как ти да легнеш и да нищо, че 4:30, да си кажеш, сега днеска дълго ще медитирам, няма да медитирам, дай това ще го направя. Въпрос на приоритет и когато ти стане наистина приоритет, не само на думи, това нищо тогава не може да те спре да го направиш. Точно така е. Когато стане достатъчно важно за теб. До тогава... Аз също казвам, ако детето ти виждаш, че там ще отидеш, нали, няма да чакаш да ти дойде мисълта. Това са и т.е. това е нагласата и хубавото нещо, че когато ти си така спокоен, на всеки човек не може това да се го каже, независимо дали се е докосвал от тази източна мъдрост или се е докосвал. Ти като си спокоен, те някакси нещата сами се получават от само себе си. Така. Точно така. Точно си нервен, той има цяла теория, тук трябва цяло предаването обяснявам откъде от недостига и защо се получават тези неща, което е логично, но то някак сами се получават. И сделките, ето вчера затворих сделка, сега имаме на която due diligence мина, нали, друга, чакам само договора да се подпише, което пак може да се обърка нещо адвоката, знаеш ли. Но те някак си нещата сами се случват. Ако тази се обърка, другата ще дойде. Въпрос на намерение. Да, аз такова ми утре някой ми звъни, иначе аз и преследвах. Тоест аз правя каквото трябва да направя. Пише му имейл, дай да направим Гошо това. Аз след и се дойде, защо, те да му кажа, почват някакви хора да ти дават идеи за продуктивност, не го казваш така, той не достига по този начин, всички. И ти като влезеш в този филм и това всичко да товарва. Аз направих каквото, казах ли му, че предложих ли му това нещо, предложих му. Там нататък, освен да се ядосвам, да го мисля и да го натискам, когато той не е готов, което ще им доведе до мен стрес, няма да се случи и в един момент той сам се обажда. Казваш, хвърлил си въдицата и седиш спокойно, не шумиш, не вдигаш така и чакаш просто това е за риболова, защото каза, аз трябва да правя неща. Ето това пак е една друга тема, която е много трудно в днешното общество. Човек да не прави нищо. Това не е най-големият проблем. Едно от упражненията, което ми каза с времето, е първо отиваш къщи, правиш 1 час, не правиш нищо. После 4 часа не правиш нищо, накрая 8 часа не правиш нищо. В смисъл не е да медитираш. И аз като се върнах първия път и ги накрая събрах ги всички моите в хола, на жена ми и трите деца, и към сега 1 час няма правите нищо. Което е изключително трудно. Защото човек като ти на почивка, където и да отиди, като си свикнал, трябва да нещо да правиш. Ти не можеш да седиш мирен. Така е. Завали дъжд и ти си вече ужас. Не мога, планирах тук сафари, това, сега ми се обърка целият план, гати почивката и всичките. И докато не се научиш да седиш мирен, ти постоянно ще търсиш нови удоволствия, предизвикателства, тук да отида, там да отида, това да направя, това да опитам. Мирен ми харесва, дето го казваш. Просто аз имам вариант, ако стане така, правя така, ако стане така, правя така. Нали, имам си някакви варианти. Да. Книга винаги имам под ръка. Ако завали дъжд и не мога да отида на сафари, ще си чета книгата и ще си намеря гледка, която да ме вдъхновява, ще си чета книгата и просто не искам никой да ме закача. Тоест имам варианти за едно и за друго, но обичам така да бъда откривател. Кажи ми ти как съчетаваш в теб тези 3, като човек банкер, като писател и гуру, човек, който има допир до как му казваш ти свами, твоя свами? Свами смисъл, както да кажем в светия, в християнството отче се казва, в хиндуизма се казва свами, а в будизма е банте. Тоест едно да кажем, както ни казваме отче на тези, които са. Как ги съчета? Как се съчетават в тебе? Аз ти казах, смисъл, аз не съм си първо... Процентно, може ли да кажеш колко процента си така? Не, то не е въпросът, точно това доста от хората казват, то не е, сега отивам днеска на църква в неделя и след това съм това, сега съм религиозен, макар че тук ние не говорим изобщо за религия, защото аз смятам, че църквата е едно най-голямото зло. Християнството е едно, но църквата и християнството са различни неща. Подкрепям. И то не е сега съм така, а после, и как така, ти си какъвто искаш да си лекар, учител, но с съзнанието на монах, което е. Тоест ти си правиш тези неща, но вече с това създание, с тези работи, които са. Има няколко основни неща, които са, но това да си спокоен. Така че аз не ги разделям, а просто гледам с това. Те нещата не стават... Миксираш ги по те нещата не стават изведнъж, те стават постепенно и ти виждаш, ако да кажем общо взето
на човек му трябва нали, някакъв такъв количествен критерий, за да може да види, че има напредък. Ако преди си се ядосвал 10 пъти, сега се ядосваш 9 пъти, 8, 7, 6 и как продължава нали, това нещо. Ако има, и най-добре това ще го кажат хората около тебе. Семейството, защото са най-близко и другите, които са. И накрая завършваш с почина. Нали? Почина. Той почина. Почина аз си това, вече. което защото на английски rest in peace. Тоест ти правиш когато искаш и накрая, нали, Накрая rest in peace. Ама ако ти кажа сега, Гена, дай 5 часа ще седим и ще правим нищо, т.е. без телефони, без нищо, просто седим така, нали, няма и да се гледаме, защото това също дава информация какво правиш. Затворени очи. Не, в смисъл ти в един край, аз в другия край, които са и много малко хора това ще го нали, държат. Даже има такива научни изследвания, които нали, като затворят в една стая, им дадат, пуснат нали, малко, т.е. имаш възможност да седиш сам и ако не можеш да издържиш, ще не пускаш ток и 60% от мъжете не могат да седят 15 минути, нали, натискат копчето, по-предпочитат да им пуснат малко ток, колкото да седи. И това е най-големият проблем. И сега все повече се увеличава с това AI, тази продуктивност. Всеки ти говори продуктивност. Сутринта аз използвах, не казвам да се използвах. Ето, сутринта използвах AI, да си направя нещата, да си апдейт на сайта на фирмата. Тук това добре ли е, това не е добре, какво ще каже за SEO. Той ми каза, аз ще го използвам. Но всичката тази продуктивност, ако това ти е цел и накрая какво ще стане, наскоро по ден си говорихме с един познат, ти знаеш, преди 30 години, като нямаш интернет, нямаш тези удобства, какво правихме? Аз спомням майка ми, баща ми, с сестра ми, 2 деца, върнат се от работа хората, 5 часа, мъжете отидат, правят някакъв москвич, жените не знам какво правиха, всеки време гледаха 2 деца, всичко без, сега има автоматични перални, има микроволно, имаме това. Освобождава се много време и пак си заед. Да, защото ти казваш, ето сега AI ще ми освободи време. Но той няма да ти го освободи, а ти просто ще можеш да правиш вместо 3 неща, ще правиш 5. Преди си правил 1, сега правиш 3, след това ще можеш да правиш 5. И какъв е ефектът, като ти имаш по-малко време от преди? И хората това нещо не го осъзнават. Няма да те питам какво е живота за тебе, защото така имам вече някаква представа. Но моя последен въпрос обикновено към гостите е, ние така хубаво си говорим с тебе, може след това да продължим разговора. Какво е за теб бизнес? Как би го определил? Определение за бизнес? Виж, така се е случило по най-различни причини. Аз още от малък, не съм го писал в книгата, исках да се занимавам с бизнес, съм бил в икономически техникум. Но сега вече бизнес е, смисъл, това е начин, това ти е на занимание. Смисъл, дали е бизнес, дали е смисъл лекар, ако ти носи удоволствие. Аз имах някакви идеи и все още съм изскочил от главата. Като се върнах първия път да отида да става някъде бар в Кавала или силитори, които са. Обаче няма нужда. В смисъл, това, което си говорихме с Гордо, ти ако имаш вече това създание, прави си каквото обичаш. Обичаш ли го да не прави? Много хора, особено преди, съм чувал, те са почнали да правят бизнес от немай къде. Тук съкративаха, нямаш работа, за насъщния всички. Окей. Въпросът е след това вече, като това немай къде е изчезнало и ти имаш достатъчно, защо продължаваш да правиш бизнес? На тебе, ако ти доставя удоволствие, ти няма да го усещаш като работа. Аз мога да ти дам примерно, няма да... Не можеш да хванеш диабет, нали, ако ти доставя удоволствие. Да, няма как да... Ето, примерно, един от хората, които ми помогна по този път, той не се интересува по свой си начин и може би, защото е по-възрастен. Бай Георги, който е Георги Гозунов, собственик на захарни заводи. Той сега на 81-2 години се разделиха там и започна да дига на крака захарни заводи и Горна Оряховица. Аз си говорим тук, кеф. Той не го среща, което е супер. Въпросът няма значение на колко години си дали правиш бизнес сега. Ако това нещо натоварва и целта ти е, нали, аз да се поява в Forbes, да направя тези пари и всички тези, това нещо те натоварва и ти, окей, в смисъл, това е цената, която плащаш, но много пъти не можеш да спреш. И не само за хора от бизнес. Аз имам доста приятели, както ти казах, които са в Щатите и на други места, които казват, само да изкарам още 5 лева и се върна. От 20 години чакам да се върнат. Нали, имат като... Защото това е, нали, знаеш, представата на българина да се пенсионира. Не само на българина, да изкарам достатъчно пари в банката, ама то да са толкова много, че да не ги харча от тях, а само от лихвите, за да могат да живее. Ама то, ако може да си го нагласиш така, те не могат. Ама никога не става. Обаче има 3 начина да се пенсионираш. И това го е казал Навал Равинкат. Не знам дали си го чел. Той е супер. Той е индиец, който в Щатите е направил доста там стартъпи.
е много готин. Има три начина да се пенсионираш. Един е този, да имаш достатъчно пари, което така го разбирам. Да имаш толкова пари в банката, че да не трябва да работиш, само от лихвите да живееш, защото не искаш да ти намаляват парите там и това ти е стрес. И ние към всички това се стремят. Втория начин е ти да си намалиш толкова разходите, че всъщност да няма значение, пак може да видиш. Тоест, края на тази, да кажем, тази отсечка, пък е да си монах. Защото там нямаш никой няма там, което, да кажем, някъде по този път и ти знаеш, има хора, майка ми, баща ми, много възрастни хора, които с по 500 евро пенсия живеят и спестяват и отидат внуците му да е по 50 евро. Да. А пък он вземат 4000 евро в мултинационалната компания и вика, нямам пари. Това въпрос на гледна точка. Неща. Тоест, това е втория начин, просто да си намалиш потреблението и тогава кажеш, аз не мога, както ми даде примера с този човек от корпоративния свет, аз не мога, защото трябва да изкарам тези пари. Дадем, ако нямаш такива нужди, си намалиш нуждите, не трябва да идеш всеки път 7-степенно меню в някакъв там известен шеф, ами едеш леща, няма умреш гладен. И това е втория начин. И третия начин е смисъл да обичаш това, което правиш. Защото знаеш, когато ти обичаш това, което правиш, ти изобщо не мислиш часове, колко всяки такива неща. И това са ти трите начина да се пенсионираш, които има, но хората знаят само първия начин да изкарам толкова много пари, че не да си живея от лихвите и след това вече мога да спра, ще ходя, ще обикалям на круизи по всички държави. Ама като стана 60 плюс. Нали? Стана 65, аз казвам, човек, ти на 65 вече не ти става да казвам, тогава ще ми ходиш. Кога? Така е, отлагат. Утре може да свърши живота. Ти не знаеш кога ще свърши живота. Това е една от народопсихологията ни ценност, отлагането. Нали, да чакаме. То е за целия западен свят. И за целия свят. Бях на круиз неодавна и виждам, че точно за това круизите са за възрастни. Защото те са отлагали цял живот и са правили. Но като говорихме за бизнеса, си мисля, че ако ти си художник, просто искаш да рисуваш. По същия начин човек, който прави бизнес, той иска да си прави бизнеса. Както все едно кажеш, ти си на 80 години, защо рисуваш още? Защото ми се рисува по същия начин и хората правят... Това, което и хората казват, че парите са byproduct, т.е. нещо странично и ти ако обичаш това нещо да го правиш. Но сега отстрани е много лесно да давам акъл. Аз някои от тези неща, много от нещата ги разбирам. Някои от нещата съм ги приел и се опитвам да ги спазвам, да живея по този начин. Други от нещата, трябва да се призная, ги разбирам на интелектуално ниво, но не казвам, че все още съм ги приложил на 100%, защото не става от днеска за утре. Ти като ме пита как той не се събуждаш един ден, ти тръгваш по този път и понякога, пак според източната философия, знаеш с преражданията, може и този живот да не стане, защото сега една от крайните точки, сега да не отиваме чак там в по-дълбокото, този будистския ми учител каза, аз ви обичам вас така, колкото обичам брат си. Аз тогава това няма как да стане. Той каза, знам, че това няма да го разбереш, но с времето, което са, сега вече знам какво имаш предвид. Си още не съм го постигнал и няма да го постигна. Но има разбиране. Но разбирам какво искаш да кажа. Защото според тях всички сме едно цяло. И в момента, който аз това нещо го приема, те всичките конфликти ще изчезнат. Защото ти дори като кажат майчината любов, безусловно, това е до някъде. Защото после има майки, не си говоря с дъщерите, защото ти вече не го приемаш като едно цяло. Не кажеш, там как си, Ваня, какво си, аз очаквах да правиш това, ти правиш. И къде отива майчината любов тогава? Къде е безусловната любов? Когато майката има и не очакваме, пък дъщеря казва, мамо, аз ще стана хипи и отивам в Индия в ашрам. Няма любов вече. Свърши. И безусловната любов свърши. Ти докато виждаш или който е друг човек, че сте едно цяло, ти тогава няма. В момента сигурно да питаме, както всеки един родител ще каже, ако имаш такъв филм с Ден за лошите, би ли си дала живота, за да спасиш дъщеря си или там мъжа си, така нататък, ще кажеш, да, за дъщерята ти, а за сега лошо, няма. Така е. Ще те поканя някой път да говорим само по тази тема, но нещо ми хрумна, т.е. имам желание да те запозная с една дама и сега като приключиме веднага ще ти кажа. Искам да ти благодаря за това участие. Мисля, че беше много полезно. Гледайте ни в епизода съвсем скоро. Ще разберете интересни неща, как един банкер вижда и бизнеса, вижда и духовната част от живота и моето скромно мнение, също, което се опитах да вложа тук. Ето и най-новата книга на Калоян Кирилов, така че благодаря ти още веднъж за това участие и до скоро, до нови срещи. Вярвам, че
пътищата ни ще се срещнат, дали ще сливаме, придобиваме, продаваме компании. За мен това е една изключителна тема, която съм предвидила в живота ми да продължа, така че благодаря още веднъж. Благодаря за поканата.